Здравейте, аз съм Рос и сега ще ви направя ревю на тази кукла Кити Чешир от филмът Ever After High – Приказен безпорядък. Ето как изглежда Кити, нейният цвят на кожата е бледо лилав и нейната коса е малко по-тъмно лилава. Нейните очички са сини и котешки. И тя има вежди, които са също лилави. Около очите си но, носи тези неоново жълти или зелени сенки. И има тъмно лилаво червило на своите осни с четири точки, които са сребърни отдолу. Тя носи също ето тези обици, които са две еднакви и са гъбки, също в този неонов цвят, които съвпадат на нейната гъбка пръстенче. Косата ѝ е вързана на висока опашка и в косата си също има тези кичури, които са в този неонов цвят и тя носи диадема с тези две големи котишки ушички. Които изглеждат ето така. Нейните ръце са бълдисани в черно, като ръкавици. И също тя носи тези пухчета, които са от пластмаса и са в ярко розово. Ето как изглежда нейната рокля. Горнището е зигзаг между бледо и тъмно лилаво. И има яка, която е от много пух, който е лилав също. Роклята и е на два етажа, долният от които е в този неонов цвят и има тези а, като изразена по този интересен начин и горният Етаж е лилав с зигзаг в розово, жълто и лилаво, с много формички, които са знаци от карти, гъби, също има и усмивка. Ето как изглеждат нейните обувки. Те са като лилави пантофи с един детайл, който е отсветен в розово и имат много заврантулки. Също така отзад имат ето тези като цветенца. Ето тук. На тази версия тя има или лава опашка, която може да се движи и когато се движи издава ето този звук. Но не съм сигурен дали се маха. Тя има и ето този часовник, който е черен и има дръжчица. Отзад пише Ever After High и има самото лого. И той се отваря ето така. И ето как изглежда отвътре. Тя също така идва с черен гребен. И стойка с черна основа. И ето тази карта, която е червена и пише К. Има нейният лик, обърнат и изправен. В картата пише ето това. А от другата страна има покана за партито на Червената кралица. И ето как изглежда котията. Има много заврантулки, също така часовник, шапка, карти. И отгоре пише Кити Чешир. Отзад пише Изберете свое собствено щастливо бъдеще. Има Ever After High. Също е нарисуван един голям часовник. Има рисунка на Кити Чешир. Отдолу пише ето това. И също са показани три други кукли от серията, които са Маделин, Лизи и Ейпъл. И тук пише за леп епизодите. Ето тук отгоре пише на български приказните ученици от Ever After High откриват таен път към страната на чудесата. Ето как изглежда и пластмасовата част от кутията. Релефни има ето тези две стрелки, които С самата кутия наподобява часовник. И отгоре има логото. И пише пригъзен безпорядък на няколко езика. Отдолу има Ever After High. И тук пише, че Кити Чешир е дъщеря на чешерския котарак. Надявам се това ревю да ви е харесало и за още ревюта на Куклиева Рафтер High, може да посетите канала ми.